Здравейте, аз съм, няма да ви казвам кой съм аз, може би ще ме познаете, шегувам се, аз съм с песнята и ви каня на Петия рожден ден. Що на Петия? Не е Петия. 11. Здравейте, аз съм с песнята и ви каня на рождения ден на бас на 5 декември на 4 километър от 22 часа. Освен мен, ще можете да видите на живо Decline и Wizard, които ще дойдат специално за вас от Лондон. Така че си изперете глобките и ви чакаме там, заедно с вашето настроение. На рождения ден на бас на 5 декември в парти център, 4 километър. Там ще чуете Spence, Wizard, Decline, много маниащини, 3 стаи, различни музики, брейкбит, рапчета, чилаут, всичко. Аз се чуех дали да не ходя и аз. Ще има платни бланички.